Сега ще ви вземем с нас на един пазар в Кошалса. Тук що стигнахме до мола. Ето това е първият мол, който ще посетиме. Абе, толкова градче направено. Да, то вътре си с улички, магазини, а не е такава затворена сграда. Тук що седнахме на едно кафенце тук на мола и си поръчах. Ето го питието, това е мляко с Афредо с канела и някакви бисквитки. Сега ще ви покажа един фокус, както няма нищо. Опа! И всичко излиза и си застава както е било. Тук що ни дойде и топлия шоколад. Много е кюри. Това с маршмелоу ли? Да. Много яко. Имаме си натрапник на масата, дръпни. Тук що паркирахме на другия мол, който то не е мол, а е пазар. Отиде за гъби! Намери такова трюфели! С теб, че ако падне го им на кадър.